Казвам се Христо Борисов, работя в Телерик като продуктов менеджер. Основно се занимавам с клауд и мобилни технологии в компанията. В момента разработваме така наречената Телерик платформа, която позволява на програмисти и на екипи да създават мобилни приложения за всякакъв тип устройства. Добре, какво мислиш за българската стартъп сцена? Мисля, че българската стартъп сцена се развива изключително добре. На последните 4-5 години мога да кажа, че имам така близък поглед от това, което се случва на сцената, тъй като имам доста съученици, които стартираха компании, опитаха се да направят свой бизнес. Имам приятели, които също успяха да създадат успешни бизнеси, с които се издържат в момента. И мога да кажа, че наистина нещата се развиват в много положителна насока. Още от 2009 година имам поглед върху екосистемата и наистина сме с така години напред пред много други държави в момента, които се опитват да създадат такава екосистема. Добре, вашата компания за поредна година се включва като генерален партньор на събитието. Защо подкрепяте BetaPitch? Телерик специално се опитва да подкрепва абсолютно всякакви евенти, свързани с екосистемата в България, с стартъп екосистемата в България. Една от чистите причини, например, за мен като продуктов менеджер е, че ние всъщност учиме изключително много от тези стартъпи. Има изключително много идеи, които се раждат в стартъпите, не само като идеи, ами като процеси, които също могат да се приложат в компании като Телерик. И това нещо ни помага изключително добре да сме доста компетитив на пазара, така да се каже. Помага ни да сме иновативни и ни помага наистина да не губиме, така да се каже, тази скоростта на пазара, която по принцип стартъпите наистина успяват да създадат. Добре, благодаря ти. Ще се видим на 20 май. Мерси.